Ladies and gentlemen, искам да ви представя обещаният от нас музикален подарък за вас и само за вас. Една ко-продукция на Aziz Group и хитрия Петър на Умуртак. Кошмара на душманите, властелина на купона. Джоши, Джоши е в играта, да започваме с мата. Извадете си парата, ти си бате банко.